Здравейте отново! Вече сме полуекипирани за косенето на пчелите. След малко тук ще стане ап, защото почнаха да излизат пчелите, може да искат да ме пожилнат малко, но може да наложи да сложим булото. Ще пробваме как е. Те сега вървят по за прашец и нектар. Та така, приятно гледане! Покрай кошерите долу покусихме една маковна още в началото по главата. Набързо избягах да си сложа булото. Покусихме долу. Покусихме и в детската градина. Тук ще ми е където... О, малко от умора, не съм спирал. Където ще си правя майки, оплодните сандъчета. След малко ще си почина малко. Ще сложа едни рамчета малки да... Ще направя няколко отводки, ще ги поставя в кошерите да ги изграждат, майката да ги посее, да натрупат малко мед и да ги сложа тук, за да се направи собствена майка, да оплоди и по-нататък да само да си правя отводки и да си предавам сам майките. Та така, отсреща останаха другите кошери, но тях след малко. И така, до след малко. И така, отново моя лапсус е така. Поискусихме покрай горните кошери. Оня крайния, който е с двата плодника, едно върху друго. Само той оцеля от миналата година. И всичко това нещо ще го зареждаме. Част от кошерите, където са по средата между другите два. Те са по 5 на стойка. Ще ги слагаме на долните рамки. Имам още в склада кошери, които са приготвени. Остана между двете места зад камерата да изкуся утре. Стига толкова за днеска. Направихме и 4 отводки.
да се похваля. Да видим какво ще се получи. И това е. Приятна почивка. И до следващото клипче, което може да бъде съвсем скоро. Чао!